54 доброволци на Българския червен кръст от област Варна бяха отличени за постигнати високи резултати в дейността на хуманитарната организация. Заради извънредните мерки срещу разпространението на COVID-19 през 2020 година церемония нямаше, затова сега даваме заслужено признание на личностите, допринесли много за различни благородни каузи през последните две години, посочи председателят на областната структура на БЧК Илия Раев. По негови думи, в младежката организация в региона има около 500 члена, които не спират да помагат в различни кампании и да усъвършенстват уменията си. Като пример той посочи как младежите са помогнали в спешна ситуация при пътен инцидент. Миналата година се връщаха от обучение в София и край Търново на пътя с автобуса, както пътуват, става катастрофа. Нашите са с бойно снаряжение от обученията в София, с чантите, с всичко, скачат веднага, докато дори пожарна, докато дори бърза помощ и така нататък, оказват първа помощ и успяват да спасят хората в колата. Сърцати млади хора. Огромен дан в оказването на помощ имат и по-възрастните доброволци, посочи още Раев. Той припомни, че от години организацията се грижи българските граждани в затруднено положение да получават полагаемите им се хранителни помощи от Европейския съюз. Това са около 12 000 души, които имат да получат стотици тонове продукти, уточни председателя на областната организация на БЧК. Въпреки допълнителните трудности, създадени от COVID-19, доброволците не са спрели работа. Ние сме оборудвали нашите хора, доброволците, да ги наречем на първа линия, със съответните средства. И до този момент искам да чукна на дърво на главата си, че нямаме един случай от нашите хора нещо да се е получило отрицателно. От областната организация на БЧК посочиха, че по два големи проекта, които съществяват в момента, се оказва подкрепа на близо 600 души с физически увреждания или самотни възрастни хора, включително медицинска помощ, рехабилитация, съдействие при пазаруване и в домашна работа и много други.